Още отдавна казах, ако нещата се променят по някакъв начин, готов съм. Въпросът е, че промяна аз не виждам, да не кажа, че нещата са по-зле от преди, така че не виждам за какво трябва да си говорим. Ако има някаква промяна, аз съм първия, който ще се обади на телефона на треньора.